Модерните технологии на 21 век вече са навсякъде около нас. Именно това налага и на съвременните животновъди да ги внедряват в стопанствата си за увеличаване на производствения капацитет. Двете ферми за млекодайни животни в село Горна Кремена край Мездра и село Смирнински край Монтана са именно пример за това. В Горна Кремена се отглеждат само селектирани животни от породата черно-шарено холштайн фризийско говедо. Разполага с 120 дойни крави, 53 сухостойни, 45 бременни юници и 60 телета. За всички тях е изградена модерна инфраструктура, която помага както на животните, така и на стопаните. Оборудване с дюна зала 2x6 на делавал, хладилен танк, скрепери за почистване, ветрозащитни штори, фуражо раздаващо ремарке. Като фермата не притежаваше никакви животни и се наложи закупуването на 2 камиона юници от Германия. Последствие се купиха още 2 и още 1, но след като се направи останалото разширение, което вече през 2015 година, обора за младите животни, тъй като нали, след появата на животните и настаняването им в обора за дойните, почнаха да се отелват, почна да се мисли къде ще се отглеждат тези животни, защото е много важно самото отглеждане на младите животни, докато стигнат за юници и момента за осеменяване и отелване. В обора, който се намира зад мен, животните постъпват бременните крави, там се отелват, имаме разположен робот за хранене на телетата, които след изпиването на коластрата, третия, четвъртия, петия ден най-късно постъпват в общ груп в бокс, в който са около 20 теленца с чипове и самия управител на фермата задава количеството мляко, което трябва да консумира всеки ден теленцето. Като робота в определено време, най-често 3 пъти на ден, дава определени порции мляко. Нали? Като това нещо във времето се повишава или понижава, нали, според преценка на самия управител. След като бъдат отбити телетата, те се преместват в обора с групови боксове до 13-14 месец, когато настъпва осеменяването. А то в тази ферма се спазва стриктно. Гледа се родословието на всяко едно животно. Преценява се за всяка една крава кой бик е най-подходящ за нея от гледна точка на това да не се дублират родствени връзки. Ако кравата има някакъв проблем, било то с крайниците или вимето, се предлага бик, който е подобрител за нейното поколение за напред. След като се отели кравата, предстоява 3 до 4 дена и ако няма някакви проблеми, свързани с задържане на плацентата, най-вече животните преминават в обора за дойните животни, като са в първа група, така наречената фреш група, и започват, нали, един кръговрат вътре в самия обор, като обора е разделен за 4 групи животни. Предстои на фермата да се отново кандидатства по мярка 4.1 и че в момента има заложено построяване на нова дуилна зала, която ще бъде, нали, с софтуерна програма, което ще улесни много самия менеджер на фермата, тъй като в момента това нещо се записва на ръка и е малко по-трудно, нали, самото изготвяне на сучния план и самата организация за заплождане на животните, литрите мляко. Най-вече говоря за самата селекция за животните. Във фермата има изградени и така наречените ветрозащитни штори, които са снабдени с датчици за вятър и температура. Храненето се извършва съобразно групата животни, сухостойни или дойни крави. Всяка група разполага с отделно меню. Тук животните са с по-голяма продължителност на живота, защото се хранят 2 пъти дневно и се използват по-малко хранителни добавки, които изтощават животните. В България, нали, нямаме такава култура за подготвяне на добри фуражи, които в последствие, нали, дават своите резултати като млечност и здравословен статус на животните. Ако нямаме добре балансирани рецепти, започва да имаме най-вече проблеми в здравословния статус на животните. Прехранването и с концентрирани фуражи също води до проблеми, най-вече с чернодробни дистрофии на животните. Важно е да се ползват микро и макро елементи, калци и фосфора следи нивото. Нали, в доста от фермите си правят допълнително кръвни изследвания, за да знаят в какъв статус е самата ферма и да знаят здравословното състояние. По принцип всеки фермер си избира
какво да бъде, в каква посока да се развива като литри мляко и здравословен статус на животните. В Европа има беше поела посока високо производство на мляко в литри, около 12-13 тона, но това оказа съществено влияние върху продължителността на живота на самите животни. А тук млеконадоят е балансиран. 9 тона мляко при първи лактез или средно 29 литра мляко на ден от крава. Модерното животновъдство в най-бедния регион на Европа ни отвежда и до монтанското село Смирнински. Фермата на Боряна Благоева функционира едва от месец, но в нея всичко е високотехнологично. Бяхме в обор тип К200. Там обслужвахме около 80 броя доятни крави с 7 човека персонал, вързано отглеждане. В момента, в който нашето предизвикателство, така да се каже, да построим и да направим тази ферма е най-вече и заради по-хуманното отношение към животните. В стария обор извършвахме ежемесечно лечение, което беше доста скъпо и ангажиращо от страна и на персонал, и на доктори. След като се преместихме вече в тази ферма, лечението отпадна. Вече тук в новата ферма правим профилактични прегледи. Животните са по-здрави, млеконадоя ни се увеличи с около 30%, заради това най-малко, че са отвързани, имат по-удобни легла. В стария обор не можеха да си почиват както трябва. И като говорим за човешки фактори и технологии, тук те са застъпени на всички нива. Ветрозащитни штори, компютъризирана система за доене, успокояващи лампи за животните и какво ли още не. Самите ние животновъди вече трябва да наблягаме на по-модернизираната технология, тъй като тя спестява от една страна и доста средства, по-малко ръчен труд, което това за нас, животновъдите, е голям проблем за намиране на работна ръка. Тук в новата ферма вече гледаме 150 животни свободно боксово, които ги обслужваме само с двама човека. И доилната зала е паралел, 2 по 8 са следи литрите мляко, млеконадоя на животните за лактацията, разгоненост на животните в реално време, която много спомага за откриването и за осеменяването на животните. Също така млекомерите са мерят проточност на млякото или бъдещи, нали, скрити мастити, които могат да изненадат самия фермер. От тук имаме бърз изход от доилната зала. След доилната зала имаме селекционна врата, която отделя животните, които фермер е решил да селектира по някакъв признак, било то рязане на копита, било то осеменяване, нали, и други признаци. Обора е триредов с едностранно хранене, докато другия обор беше петредов, като хранителната пътека от двете страни. Поилките и хранителните пътеки в тази ферма са изключително модерни. Лесно се почистват и осигуряват на животните постоянен достъп до храна и вода. Това са големи коритообразни поилки, които са с обръщаеми поилки, които всеки ден са почистват, е задължително да се почистват, да се забърсват и съответно да се пълни водата. Тъй като животните, особено лятно време, след консумацията на храна, отиват да пият вода. Тази храна, попаднала във водата, при топло време почва да ферментира и съответно това им пречи да консумират толкова много вода, тъй като са много по-чувствителни от хората, около 20 пъти самите животни. Човек, ако има амбиция и желание, може да се развива успешно като фермер и в най-бедния регион на Европа, чрез европейски програми и мерки по тях.